Добър вечер! Тази вечер ще си готвим боб с кренвирш, мултикукър под налягане. Първата стъпка е да нарежем лука на ситно, както вече виждате на дъската. След това се вземаме тенджерката, която е на мултикукъра, слагаме олио, колкото да покрие дъното на съда. Може да сложите и повече, зависимо от това колко мазен боб виждате. След като вече сте сложили олиото, може да прибавите лука. След което прибавяте боба, който предварително сте накиснали във вода за няколко часа, който не е много сложно. Следващата стъпка е, може да добавите червен пепер, около 2 лъжици, 3, по желание. Ако желаете да е по-гъстичък, по-червеникъв, може да добавите и 3 пълни лъжици. След това се взимате 2 средни моркова, обелвате ги, за да ви е по-удобно, тъй като при миенето може да не успеете да ги измиете достатъчно добре. И това е една като цяло лесна рецепта и всеки един студент, имигрант може да си позволи да я направи. Отрязвате краищица, после средата, разрязвате на 2, за да ви е по-удобно, и нарязвате на полумесец. Като цяло морква ще предаде една приятна сладост на боба, което е за предпочитане. И ето добавяме морковите в тенджерката. Нищо, кой знае колко сложно. По желание си изхвърляте отпадъците. Вече след като сте нарязали домата, може да го донаситните, чисто за да може да се разгради по-добре в манджата. След това добавяте и него в тенджерката на мултикукъра. Разбъркате, за да се умешат всички съставки достатъчно добре и за да може всяка една част да появи подправките. По желание може да добавите зеленчукова подправка или сол и черен пепер на вкус. Горе около 2 лъжици, за да не стане прекалено солено. Все пак сол може да се добави винаги, няма как да се изкарва в манджата. И отново разбъркваме, за да може подправките да се поемат от всеки един продукт в тенджерата. Следваща подправка, джуджан на вкус. По принцип, колкото повече, толкова повече, казва Мичо Пух, така че можете смело да спонаръстите тенджер. Както вече добре е познато, отново разбърквате.
всичко да се поеме. Следващата стъпка е да се вземете кренвирши. Има прекалено много марки по магазините, специално в България, така че който и от видовете да изберете, няма да е излишен. Ние специално ще готвим с кренвирши на кен. Но вие може да си изберете какъвто и да е вид, такъв какъвто на вас ви харесва. Може да са пилешки, може да са свински, абсолютно всякакъв вариант. И започвате да ги режете на кръгчета, за да може да придобият по-приятен вкус и да са удобни за взимане с лъжица после. За да не се наложи да ги гоните в чинията, ако ги направите по-големи. И така, нарязвате по един кренвирш и го слагате в тенджерата на мултикукъра. А боба става невероятен. Все едно вашата баба ви е дошла на гости и ви спретнала един от най-хубавите боб чорби или боб яхни. В зависимост от това колко вода ще сложите. Първо е лесно, второ не отнема много време. Ако не се лъжа на програмата за боб, около 40 минути, има около 15 на 20 минути, за да направи налягане, което ще рече е средно около 50 минути до час, час и 10 минути. Като през това време вие може да сте спокойни и да правите всичко друго, което искате, като да гледате телевизия, да отидете до магазина, да пиете едно кафе, а той боба сам ще се готви. И ето отново разбърквате, за да може да попадне кренвирш навсякъде. Два кренвирша, ако предпочитате повече мръвка да има в боба, но сложите и 3, което на вас вие. Ние използваме 2, така че при нас боб кренвирш нещата да са 50 на 50. И един малък трик. След като сте готови да добавите водата, може да сложите водата в кана, да я затоплите, тъй като тя ще завие до 100 градуса, даже ще я завари. И по този начин, след добавените, доста по-бързо самия мултикукър ще направи своето налягане, тъй като няма да му се налага да затопля водата. След като сложите водата да се затопли в каната, почиствате си работния плод и вече сте по-спокойни, понеже всичко е чисто и готово за следващата манджа. И ето, след като е завряла водата, добавяме в тенджерката. На повечето рецепти, които съм гледал, всеки казва допълнете до 3/4. Само че ние не сме почитатели на боб чорбата, а на боб яхнията, така че ще я напълним до 1/2. Ако все пак желаете да имате повече чорбичка, може да го допълните до 3/4. След това разбърквате, за да може водата допълнително да абсорбира всички подправки, които сте сложили, така че всичко да е точно. След това слагате самата тенджера в уреда. Отваряте
Той се изсвирва, настройвате вентила на подналягане. Другата. След това избирате на функция Bean Chili, Bob Chili. Да. На средно налягане. И след това натискате старт. И ето, мултикукъра започва да се подкачва налягането. Като щом се добавили топла вода, това време ще се намали минимално. Може би около 10-15 минути ще отнеме на мултикукъра да се направи собствено налягане. И така. Това е за сега. След има няма 40 минути, 50, вече ще имаме готов боб. И така. За около 10-15 минути си подготвяте продуктите и в крайна сметка през останалото време може да правите всичко, което поискате. Ако все пак рецептата ви е харесала и сте я пробвали, може спокойно да се абонирате за канала ни и да гледате всяка седмица нова манджа в мултикукъра. А ако сме полезни на някой, който тепърва почва да се занимава с готвене, ще му помогнем да не умре гладен. Това е за сега от нас.